Дами и господа, този поздрав е специално направен от Назла и неговата съпруга Гюлсевер за техните прекрасни деца Лерзан и Орхан, за най-добрите от Антоново, за Назла шампиона оригинал. Семейство от Антоново поздрав керава ме хурденге и Лерзан Орхан кай силенго баровило ромален ми фамилия мастаренту маре мосте и симан буд бари фамилия капабарафтумен вали гърми на Назла шампиона, отново му върви и пак му върви. Той е човека за 100 човека в Антоново и цяла Холандия. Леско Алав си баро, она звън шампиона, онай баро, Анди Холандия. Ефтино лел, ефтино обикнел, всичко сам е постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми Назва шампиона, те шуненцова керело, наши перавен мечавец е Орханес, taj je Lerzana, pamen sijam dumo dumeste, vali grmi na Nazla единствения, Таро баро Антоново, обаре дому како, обаре вилеско, вали гърми. Те шунела, душман, душман, те париовена, душман, душман, те мерел, амаро душман, лете париовена. Она злопенел, наш ти перавен лес, бари фамилия и симан ромален, наши